Държавен фонд земеделие да изплаща парите на фермерите. Ще се мисли в бъдеще време с неясен резултат. Разберете, че докато това нещо се измисли, никой няма да е в състояние да гарантира здравеопазване в страната. И беше много обиден факта, че вносителя в лицето на доктор Йордан Войнов, който се явява изпълнителен директор на безопасност по храните, от най-високата трибуна, именно Народното събрание, обясни, че всъщност законопроекта се внася, защото ние, практикуващите ветеринарни лекари, чрез държавната профилактична програма, крадем държавата, източвайки пари от държавата. И аз ще дам думата на доктор Бойчев, за да каже малко повече по този казус. То не е казус, това е откровение някакво, което лично аз не разбирам, а и никой от моите колеги не разбира. Това е много обидна клевета. Извинете. По този начин господин Войнов обижда не само практикуващите лекари, и тук искам да вметна, че практикуващите ветеринарни лекари са тези, които по цял ден са сред животните, преглеждат, диагностицират и лекуват. Ветеринарните лекари, които са завършили също образование като нас, но работят в Българската агенция по безопасност на храните, имат изключително и само контролни функции. Обиждайки практикуващите лекари по този начин, наричайки ги крадци и източващи държавния бюджет, господин Войнов обижда и своите подчинени от Агенция по храните, защото абсолютно всички документи, които практикуващи лекари дават като информация в областните дирекции, се подписват и заверяват от държавни служители, служители на Агенцията по храните. Ние ще потърсим отговорност на доктор Войнов за тези му изказвания и настояваме пред министъра на земеделието и храните за най-строго дисциплинарно наказание на господин Войнов. Защото това не е първата обида, която той нанася на цялото съсловие. Миналата година на страниците на Национален ежедневник той ни нарече хора без съвест и морал. Защото казахме, че доставките на диагностикум и ваксини са ненавременни. Едното от които беше за туберкулозата. Диагностикум. Това беше вярно, но господин Войнов ни нарече хора без съвест и морал. Защото лъжем. Според него. И така, това е назад в годините сме търпели доста такива обиди, клевети и подмятания, а до сега сме ги подминавали с пренебрежение, защото считаме, че трябва да бъдем толерантни, трябва да бъдем колегиални и така нататък. Но не срещаме подобно отношение от срещната страна. Господин Войнов произлиза от нашето съсловие, а в същото време се държи като диктатор. Спрямо същото това съсловие, крайно време е да разберат, че те не са ни началници. Те са ни партньори и трябва да работим в духа на равнопоставено партньорство, а не на заповеди и така нататък. Като казваме заповеди, тук е момента да ви кажем, че понеже тази сутрин имаше интервю, в което участва и господин Войнов, ставаше въпрос за открития случай на туберкулоза в Средец и първата реакция беше колегата на място не си е свършил работата. Ние искаме да практикуващия лекар, става въпрос на място, не си е свършил работата, искаме да кажем следното. До сега и НВМС, и Агенцията по безопасност на храните, неясно защо се опитваше всячески да потули избухването на каквото и да заболяване в страната. Ние много пъти сме казали, че за нас е неприемливо и е в разрез с всякаква професионална етика, когато те знаят, че има някакво заболяване, най-малкото да не уведомят практикуващите ветеринарни лекари. Същото се случи, аз ще почна от много далеко, когато избухна син език,
ветеринарните лекари го разбрахме от медиите. Тогава нямахме ветеринарна организация. Когато избухна птичи грип, пак го разбрахме от медиите. Когато се обяви туберкулозата в Средец, пак го разбрахме от медиите. Кажете, що за ветеринарна медицина се прави в България, когато ние като лекари трябва да сме първите, които знаеме. Ако един фермер разбере, че в Средец има туберкулоза, ама никой не го знае и отиде и му каже: ей, хора, аз ще ви купа животните на половин цена, дайте тихо и полека да изчезне това, никой нищо няма да разбере. Нито ние знаеме, че в Средец има туберкулоза, за да ги приемеме тези животни, нито обществото. Ама по-страшното в случая, знаете ли кое е? Че когато все пак се обяви дадено заболяване, реакцията на власт имащите е да кажат, че за това е виновен този най-ощетен ветеринарен лекар, който и в дъжд и в пек е на терена. Като че ние си държиме тези зарази под възглавниците и ги пускаме, когато си поискаме. Същата реакция беше миналата година, когато се появи антракса. Ние тогава пак направихме пресконференция. Тогава беше казано, че ще се вземе дипломата на колегата. Сега се появи днес, тази сутрин, същата реакция от страна на господин Войнов, който каза, че туберкулозата е била крита и колегата в Средец е бил некомпетентен. Кой откри туберкулозата, питаме ние? Нали същия този човек я е докладвал? Същия този колега в Средец. И е получил пари за това, че е изследвал тези животни, което е най-парадоксалното. И неговите документи са разписани именно от служителите на Агенцията по безопасност на храните. Господин Войнов съобщи, че заболяването е открито от негови служители, официални лекари, които при посещение в дадена такава ферма са видели животните, че са силно отслабнали, занемарени и така нататък, което е абсолютно невярно. Колегата, който е извършил алергичното диагностично изследване, е открил, както каза доктор Гришина, реагиращи положително животни, след което е направено второ изследване. Животните са били в добро телесно състояние и са давали добри количества мляко, което е учудило всички. След като на допълнително изследване те пак са реагирали положително, е пристъпено към диагностично клане на няколко животни, за да може по патоанатомичен път да бъде доказано или отхвърлено заболяването. Колегата е искал да присъства на това мероприятие, но не е бил допуснат. Питаме защо. В крайна сметка, липсата на информация, поне до тези, които работят с животните, би следвало да стига бързо и навременно, с цел да предпазят хем самите себе си, а също така близките си и цялото общество. Не е логично една такава информация да бъде крита. В същото време, пак обвинявайки ни като, неприятно ми е даже да го повтарям, крадци, източващи държавния бюджет, преди 2 години слушахме същите обвинения, и то спрямо конкретни колеги. За наказание, един от тия колеги, които са манипулирали своята дейност, за наказание беше назначен за директор на областна дирекция по безопасност на храните. Миналата година. Това е, меко казано, учудващо. Така, може би вие в залата имате по-конкретни въпроси. Готови сме да отговорим. Заповядайте. Да, заповядайте. Тихомир Тачев от Вестник 24 часа. Първо да уточним това, че сте обидени на доктор Войнов и смятате, че ви клевети, означава ли, че ще заведете дело за клевета срещу него? Освен това, не разбрах по отношение на безстопанствените кучета, решаването на проблема с вкарването в регистъра на домашните любимци и липсата на достъп от частно практикуващите лекари до него. Защо да е необходимо да се сключва договор между лекарите и
Агенцията по безопасност на храните. Тази информация вие искате да се заплаща по някакъв начин на предоставянето и не може ли да се подава? В смисъл, какъв е проблема, не се разбра? Точно така. Системата за идентификация на всички видове животни, въобще, не само на домашните любимци, е собственост на Българска агенция по безопасност на храните. Всеки положен труд и всяка информация е редно да се заплаща. Да, така, защото това е част от труда. Там се попълва набор от документи, не е само да отидете, примерно да кажете, поставих 20 чипа. Там се попълва набор от документи, което е дейност времеемка, губи време. Не знаете, че времето е пари. А в същото време би следвало да може да се захранва тази информационна система с тази информация, да се създаде национална база данни, но за съжаление до ден днешен не може. За останалите видове животни, селскостопански, коне и така нататък, да, но за кучета не може. И никой не може да ни даде логичен отговор защо. Не може, при положение, че за тази система са похарчени много пари. Повярвайте ми, много пари. Милиони. Невъзможно е да се борим с безстопанствени, скитащи или както да ги наречем кучета, ако не се ограничи техния източник. Източника са домашните кучета. Вие добре знаете, че човек, който се вземе домашен любимец и след това безотговорно го изхвърли на улицата, не носи отговорност пред никой. Освен пред съвестта си, може би. Това е. Възложили сме на нашите юристи да подготвят нещата и да, този път, да. Това го оставяме на преценката на принципала министър Найденов. Искаме строго дисциплинарно наказание, най-строгото. Прощавайте. Да. Бихте ли казали в момента кой извършва трупосъбирането, кой плаща за превоза и за изгарянето в екарисаж на домашните животни? В момента трупосъбирането се извършва от самите екарисажи след сигнал от собственика на животното. Плаща държавата. Моля? Ако може все пак за някои животни да кажете. Нямаме представа за животни, защото за собствениците и въобще за всички събирането на трупове е безплатно за момента, плаща го държавата. Само да допълня, вносителя на законопроекта има следното обяснение. Не може държавата за едни да е майка, за други да е мащеха. Това е цитат. Не е моя перефраза. В смисъл, месодобивните предприятия плащат за остатъчните суровини от тяхната дейност, които трябва да заминат за екарисаж. Това са кости, сухожилия и така неща, които не отиват в хранителната промишленост. Големите производители, ферми също плащат, а пък малките не плащат. Но ние питаме къде е социалната функция на държавата и това е частен пример. Още по-общ е примера с държавната профилактична програма, защото ние многократно зададохме въпроса на вносителя какво е държавното на държавната профилактична програма. Всички европейски директиви, които се отнасят до обществени взаимоотношения, каквито са здравеопазване на хора и здравеопазване на животни, казват, че услугата, която представлява обществен интерес, е вменена като задължение на държавата. Те казват, не може това било непряко субсидиране на фермерите. За нас това не е обяснение. Фермера е фермер с голямата ферма, да, но в България близо половината, а може и повече от стопанствата се водят като стопанства заден двор. И ние сме убедени, че животните